Здравейте хора, връщам се пак. Всички ден, буквално няколко минути след съм минали рекординг. Нямам си идея колко съм ядосан. Но тяло се просто стане по-добре. Не знам как има. Не мога да бъде по-зле. Трябва просто някой спълни за ковъра. Моля се. Това сме ние. Айде да слушам аз сега. А те са... Yes, 66. Да ще си върна малко фенове. После ще. Да ни кога. Я за тук да скажу много. Yes! What the fuck? Абе, так преди това. Абе, да. Моля. Сега видите, че ти стана обратно. Няма да стана. Това започва с думите. В името на Павлова и Чителя, в името на Стигия, в името на Панахея. Конституцията. Библията. О, не, да съм се петел в рога. Моля, обърнах го точно в същия момент, когато трябваше! Чакай малко! Господи... Само тъпичето е! Не, аз го спитвам. На кой потапам бе? Да? Нека да се мига. Ти тъйба! О, не знам какво ми се чува, просто не мога, като съм на толкова фенове. Моля, да бе! От нещо вкарват 5 гола, аз си ги вкарвам често и почитам да степата майката. Ке? Това не е честно. Ще квит на FIFA, ако това продължава, наистина. Не, съждавам. А на мен, що не ми го правят това, а? Минус 400 фена. Вие стъкам, сериозно ли сте? Това имам какво сериозно. Как мога да ги тренирам,
линкът не ми дава. Има ли такова за хайст овера, моля се. Трейн. Най-важното е да... Сергио Гомес, там е много важно. Трябва да имам по-добре. Скилбол. Три. Левел ап 2000, това е много. Левел он на шутинг. Бол контрол. Това все още не е достатъчно хилен. Лево е 0.25. Добре, ща. Не вдигнах ли още повече? Трей малко, да трябва готеви. Трябва го трейн на много това. Много ми е важно, ма. Трейн. Как гоме фомило. Мога бе, мога, мога. Целият отбор. Нали? 70... Да, бе, точно. И те ми си имам вече. Тренай го! Не мога да я, бе! Трен! Мога да го тренам. Yeah.
Те малко с феновете и парите. Парите па са ми особено важни. О, Ливърпул. Да, ми енергия. Е гадно. Дето е гадно. Филията винаги ще падне с намазаната страна. Аз съм много зле. В интернет. Той хубаво и каза. Като прица, кукум, помиват ли? Подадох отдавна. Да,
Ето аз ти кажа закона на Снелиус. Закона на Снелиус. А? Не, не, аз да ти кажа. Бойл? Да. Е, аз затворих вече. Yes, браво на вратара. Уу! Корна, корна. What the fuck? Законът на смелия, който говорим, описва пречупването на съдържанието и на границата между две прозрачни съди. Фултайм. Добре, игра. F син чат. И те са много добре. Загубихме, но... Ще се опитам пак. Много ми е странно, защото аз не съм с такъв телефон. Аз имам компютър. Той стои лаптоп и за него играя в Fortnite. На входа на международното летище в Рим. Какъв пасфал? Няма да вкараш го, нали, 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 е така. Мог за рамото. Майките. Окей, видях. Хора,
На Версай. Нет, я сейчас буду. Да. Все. Мы сейчас толкнули лобу. Ребята, еще гори. Итак, кто им обил? Аллилуйя, бейби! Такой петард тупир. Ну, такой петард тупир. А, тупир. Тупир. Тупир, какой петард. Counter attack. Get this shit not happen anymore. Fuck. I am passing to that fucker. I shot at the door and it's not getting what the fuck. I'm doing it comes with the horror. Come on, come on. Male comes with the phone.